Драга гости. Аз добре ли съм или да си го съблича това? Еми, защото много си. По косми. Според мен става светло е по-добре, защото Кирил е с черен. А, добре. Да. Щото да не завра. И има емблема. Няма, за да сме... това се разгорещи. Има емблема просто за това. А, дреме. Така да се каже, да сме черно и бяло, в нас се преплита, в неделя кръгова. Чай си махна, ако имам горили. И си среща веждите. Еми, готов си. Готови ли са? Да. Добре дошли в Тройка по никое време, подкаст на Милена, Кирил и Тодор от сутрешното шоу на Радио Витоша, Тройка на разсъмване. Посрещаме ви сега в подкаста ни, както е ясно, периодично се събираме, за да си каним гости и да си говорим по-дълго на теми, които ни вълнуват. Не забравяйте, че може да се абонирате за YouTube канала ни Тройка по никое време, да следите епизодите през сайта ни radiovitosha.com, нова плей, да ни гледате през Eon, да слушате през Spotify и разбира се навсякъде, където може да ни срещнете, да предлагате идеи за теми и за гости. Посрещнахме пролета, изпратихме някои празници и сега се насочваме към важното, което условно си кръстихме като The Best на тройката, но всъщност обръща внимание на нещата, за които нямаме време в този живот или пък които наистина все пак са ни важни, а успяваме някак да ги пропуснем. Това е причината, поради която запомнила съм от последния подкаст, който бяхме сами и трябва да го кажа. Съм поканила тук едни два капацитета. Благодарим за поканата. Мило момиче. Решихме да те уважим. Много, да, извиняваме се, че много пъти сте ни канили във вашето шоу, но просто... Двата капацитета, да. Ние сме като тези в, как се казва, в студията, като поканат те политическите коментатори, нали, социолози, нещо типа мини са не мини и същи двама, но винаги ги гледаш сутринта, които ти обяснят всеки път различна гледна точка, обикновено тяхната. Не, обикновено е най-съща гледна точка, тъй като всеки един е филтър на някаква политическа формация. Ма това е много сложно. Обаче малко като започнат да мимикрират, ако вятъра задуха в друга посока, тогава е по-сложно. Това е чудесно. Аз си направя такива визитки, където, нали, ще пиша, работи като капацитет. Какъвто и да е капацитет. Тоест, като хората, на които се наслушахме и нагледахме, които коментират абсолютно всичко и разбират от абсолютно всичко. Ма не, то си е хубаво, между другото, защото в един момент, според мен, някой от някъде ще се появи с идеята, харесва ни вашата гледна точка, бихме могли така да я подплатим и винаги стана за пари. Защото като ги гледаш, нали, обикновено ги показваха койски апартаменти, за разлика от нас. Харесва ми, когато се скарат. Жалко, че не се стига до бой. Щеше да е по-мушово. Те стигат на тази възраст, брачи, ако се сбият, то ще е фатално. Си дърпат брадите. Да, кой има брада, другите нямаше коси даже. Аз мисля, че този разговор може да продължи безкрайно. Имам чувство, че съм си вкъщи, включила съм телевизора и слушам два капацитета, които мрънкат по телевизора и от тук избухват някакви въпроси. Сега ви яд, че вие не взехте тия пари или ви е яд, че вие не сте по телевизията, защото, нали, това малко на принципа е тая, познавам, била ми е съученичка, за нищо не става. Ами всъщност има хора, които са супер качествени, които си имат тяхна позиция и тяхна гледна точка. Може да е част от някаква вълна в момента, обща, може пък да са въобще извън, да са с някакво коренно различно мнение. Обаче винаги си личи, когато човек има мозъка в главата си и е решил да не го продава, а да го използва. Ами според мен качествените хора супер рядко се появяват някъде. В смисъл, появяват се, ако наистина видят или пък намерят смисъл в това, което ги канят. Не просто, защото много си личи, когато те поканят някъде с идеята да запълваш просто време, че при Пешо се е разболял или така или иначе сега идват избори, дай си говорим нещо и да поканим някакви хора. И според мен те хора, които са качествени, много рядко се появяват, за съжаление. Така е. И аз ровя сега с страницата ни във Фейсбук, понеже си говорим за мозъчна дейност и за хора, които са качествени. И имахме този въпрос, за какво не ви стига времето в този живот, да изгледам конгреса на Българския футболен съюз, да запиша полезен курс и да прочета още книги, или имам потенциал за всичко, но нямам нерви. Та, може би там нещата... Мисля, че имаш още протести след поредния
странен избор. Сега аз като един капацитет да се изкажа. Първо да тръгнем философски по въпроса. А за какво не ни стига времето? Ами, както е казал Шекспир, нали, без бряг е времето, кой може в брегове да го скове. Така че времето си върви и ако седим и преливаме от пусто в празно, като някои капацитети, които гледаме, то естествено, че няма да ни стига времето за нищо. Аз адмирирам хората, които вършат повече работа, отколкото да говорят. За съжаление, обаче, човек, ако не си направи правилно равносметката и плана, няма да му стига времето за нищо. Факт е. Кирче, относно вършенето на работа и говоренето, що се отнася до Гонзо и скандала с Българския футболен съюз, там това правило не важи. Защото можеш да мълчиш и да си вършиш работата, ако си на терен и риташ. Но когато се кандидатираш за важен пост, е важно какво казваш, защото това са сигнали за нагласата ти, как смяташ да управляваш тая голяма организация и въобще какви са бъдещите ти планове в спорта. Като човек, който въобще не го интересува футбол, нито го интересува на кое място сме, нито дали ще играем срещу Танзания и Зимбабве, просто искам да кажа, че значи ти имаш една организация, направи си ини избори, кой на кого е платил, кой какво е раздал, 3 топки, 100 лева на ръка, обяд и не знам си какво. В един момент ти си даваш своя глас и ти си заставаш с това решение за в бъдеще, както се казва. И оттам нататък кой се възмущава, че примерно някой не одобрява въпросния, нали всички му знаем капацитета и така нататък, но в един момент там има хора, които би трябвало да ги интересува за футбол и при условие, че те по някакъв начин са решили да направят този нелеп избор, си лично техен проблем. Ще играем после с Танзания, с Зимбабве, ако ще и с Нова Бразилия. Не, само техен проблем, защото тук става дума за целия български футбол, за един спорт, който е изключително популярен в цял свят и за това как ние успяхме в последните няколко десетилетия да ударим дъното. И ако в случая отвътре футболните клубове са гласували пак заради интереси, влияние, топки, три врати и така нататък нещо. Не е само тяхна персонална работа, защото едно е да вземеш някакво решение, което касае футболния стадион във Вършец или в Стефаново. Съвсем друго е, когато става дума за футбол на национално ниво. И в случая сигнал е отвън. Хората протестираха, бяхме обиждани, че сме вандали, че тези, които са участвали при предишните протести, които бяха с Борислав Михайлов, колко било ужасно това. Ами, след като ти очевадно виждаш как нещо отива към дъното и как млади хора с потенциал не могат да го разгърнат като хората заради скапана политика и идиотски интереси, и след като вътре всичко е опорочено, значи тогава натиска идва отвън. Всъщност, Конгреса на Българския футболен съюз, както се казва, изпълни душата ми с печал. Той е малко като изборите, ако промениха нещо, ще ги забранят. Разбира се, както един приятел каза, той имаше и такива залози по заложните къщи. Аз трябваше да заложа на Гонзо, защото това си беше, нали, ако перифразирам Маркес, хроника на една предизвестена смърт. Или както един мой любим капацитет се изказа, в този ден, тъй като почина и патриарх Неофит, мир на праха му, в един ден две погребения. Ма те наистина си бяха двете погребения, но това казвам. И там има хора, които би трябвало да ги интересува, смисъл ръководители на младежки школи и така нататък. И в един момент те си избират този човек. Сега е ясно, че ние в идеята си, смисъл ние тук го имаме това нещо, че еди кой си е бил примерно прекрасен вратар или прекрасен нападател или еди какво си, значи той той е капацитет по всичко, не, очевидно не е. Аз мисля, че ние имаме базов проблем с темата за месията, може би защото много пъти стигали дъното на отчаянието във всякакви сфери, политиката е разкошен пример за всички десетилетия и винаги чакаме да се появи някоя звезда, в случая на спортния небосклон, не на политическия, но има връзка, защото виждаме колко много са проблемите, как всички, които участват по веригата, не са тези стойностни хора, които бихме искали да виждаме и не се развива този потенциал и няма тая почтеност, която искаме да видим. Съответно, се появява един човек, който е бил звезда на терена,
Появява се и друг човек, който е звезда на терена. Там имаше сблъстия. Аз, между другото, нали, говорихме и за Барбатов, но пък за Стилян Петров, съжалявам. Безкрайно някак не влезе толкова в фокуса на вниманието. И ние го решаваме така във всяка една сфера, че един единствен човек може да е месията, който ще промени цялата картинка в конкретната сфера. Всъщност си трябва една цялостна програма и тя имаше такава детайлно разработена какво, как, къде трябва да се прави, но всъщност нещата опират най-вече и до честност, почтеност и доблест, защото сега има страшно много сигнали, че това дълго ръководство на Българския футболен съюз се е злоупотребявало със средства. Да, може би това е нещото, което пък държи малките клубове, защото там се разпределяха парите на принципа бащицата ви дава. Тоест, това е модел в държавата. Средствата, то удари цялата политика, цялото управление. И в случая сега имаме отгоре един аватар, защото в крайна сметка няма никакво значение той какво казва и какво прави. И децата знаят всъщност кой го назначи за такъв. Ако трябва да цитирам все пак неговите умствени напани, той каза човека, ние правим много неща, обаче те не се виждат. А кое не е така? Плюс това, вижте колко хубави постижения. Ето Гришо сега, нали, смисъл, бележи някакви успехи. Художествената гимнастика. Въобще, какво сме се втренчили в този футбол? Да, мисля, че за коя година 20 места или 20 олимпиади бяха, които печелим първо място по лингвистика. Да, дори това. Абсолютно. Страшно много. Повод за гордост. Да, може би се утешаваме, но аз пак си мислех за тази склонност да търсим месията. Дали защото, връщайки се назад в историята ни, сме виждали как някакви много ярки и влиятелни личности за времето си са правили така, че са повеждали в една посока хората и тя е била силна, устойчива и е била за добро, без значение дали става дума за наши царе, за будители или пък за хора, които са били свързани с освобождението или просперитета на България. По същия начин, ето такава е нагласата, като сме в някакъв много голям мрак и той ще ни опре. Еми, то винаги е хубаво да има някой. Това е ужасно грешно, като ние концепция. Ама ние не сме един човек, ние сме да общество, екип, ема, хора. Ема не, чакай, тя цялата точно християнска религия и не само, тя се гради точно на това нещо. Да, ти чакаш човека, който да изкупи твоите грехове, после, нали, да се появи от някъде с идеята да ги спаси. Смисъл, ти сам в повечето случаи, ако си, как се казвам, като кон с капаци, ти през цялото време ще чакаш наистина някой нещо да оправи тебе по някакъв начин. Да. Но ако питаш какво искаш и като кажеш ми да съм по-добре, по-добре от кое? Или по-добре как? Може би това е някаква форма на отчаяние, защото виждаме, че когато се съберат много хора, протестират без значение дали бутат, палят кофи или протестират пред Министерски съвет или пред Здравно министерство или пред където и да било, не виждаме някакъв резултат, защото пипалата са много жестоки на един октопод, който е навсякъде и затова си въобразяваме, че има някакъв единствен шанс да се случи чудо. Разделение на властите и строг взаимно изключва се контрол. Това е разковничето. Няма как да се получи по друг начин. Като каза за разделение на властите и сетих за другата тема, която ни беше готина и за месията и за това, че прехвърляме много често отговорността или някак си обременяваме с отговорността едно единствено същество, събирателния образ в Вселената въобще, това е майката. Защото тя ти е началото и края, тя е началото на живота като символ. Имахме тая тема в ефир по Витоша за това какво е мястото на майка ви в съзнателния ви живот. И ми стана много мило, че хората, които коментираха по радиото, избягаха от онова клише, което редовно го чуваме, че може би и ние сме го играли, че майка ти не те е научила, майка ти не ти е показала, нещо се е случило с майка ти. Примерно погледаш човека, гледаш го, че той е вече на 30 години, ние знаем, че са важни първите 7, началото на живота. Също така първите 18-20, защото човека е сложно нещо да първите го изведеш 40... като личност. Да. Обаче, в България първите 50. Някак, да, да седнеш един човек на 40, да казва Кирчето, да се обърне и да каже: еми тя, защото майка ми, или те нашите. И ето така. И накрая се оказва, че този, който ти е дал най-хубавото на този свят, то е отговорен и за това, че ти се оказал някакъв смутаняк. Можеш да разгледаме и другия случай обаче, когато си в тотален конфликт с майка си или баща си, но и с майка си особено силно. Може би в знак на това, че отчаяно се опитваш да се еманципираш, обаче
родителят ти, майка ти, който, нали, толкова е възприял ролята на това, че той трябва да те обгрижва, че не те пуска, образно казано. Е, да. Ама това в повечето случаи го има това нещо с идеята. Всички майки трябва да знаем, че когато матката ти говори, трябва да си зададеш въпроса детето на колко години е. Отим, остави само матката, ама според мен тук има тотално объркване. Може би, нали, майките самите са виновни за това нещо, че понеже не съм жена, няма как да го кажа. Да. Не бе, не съм жена, няма как да... Кога ти разбираш всъщност, че това същество, дето има два крака, две ръце и някакво си там глава пълна с нещо, кога може деца казват да му кажеш, а сега опитай да го направиш ти. Или пък прино, направи това ти сам, не в момента, в който каже, излизам. Буквално от първите месеци, в които виждаш, че детето може вече да започне си държи само шишето с мляко или с вода, започваш да го учиш, образно казано, да стъпва на краката си. Обаче, мен това постоянното обвинение за какви майки съществуват, малко ми е втръснало, не защото всеки от нас не се е опитвал да се еманципира от собствената си майка, а също това е задължително, за да станеш самостоятелна личност. Майка ми е ужасно силен характер и човек много трудно започва да отстоява някаква своя територия при такъв тип, но си мисля, че това е изключително натоварващо и не много красиво да говорим постоянно за този образ, защото какъвто и родител да си имал ти, каквато и да е била майка ти, какъвто и да е бил баща ти, идва момент, в който ти растеш, тръгваш на училище, в университет, запознаваш се с други хора, виждаш други модели на поведение, други семейства, друг начин на живот. По някое време в главата ти, която вече разсъждава отделно от майка ти, трябва да ти светне как би искал ти да живееш, какъв би искал ти да си като личност. И една от задачите ти да си самостоятелна личност е да можеш да простиш за всичко на майка си, за което си имал претенции към нея, и да имаш доблестта и уважението, да имаш близост и добри отношения в по-късна възраст. Целта трябва да поставиш обаче граница. Точно. Ако тя не го направи... Но това е твоя работа. Точно това искам да кажа. В един момент, ако родителя не го направи, това е твоя работа. Даре, ма ти го казваш от позицията на човек, който е минал някакви години, докато има точно... В смисъл, периода, в който можеш да кажеш, прино вече, край, аз съм самостоятелна личност, или да опиташ, нали? Ясно, това с прощаването можеш да го направиш още по-рано, но... Идеята е кога точно да го кажеш, защото психолозите казват точно тук, че проблема в нашата държава и в балканските страни е точно това, че ти не знаеш кога да кажеш и докъде трябва да се простира, нали, да не влезе при тебе и гаджето ти да пита, аз си мислих, че ядете, па вие правите секс. Като го изключим, нали, то е малко по-плоския начин, а на рамка, ето виждаш и съседите ни гърци, и ние, и в Сърбия, майката винаги е нещо свещено и тази роля е толкова силна, толкова значима, че границата между уважението и собствената ти самостоятелност може би се размива, но на мен просто ми се искаше ние да започнем да си поемаме отговорност. Можеш да имаш авторитарен родител, баща или майка цял живот. Въпросът от една възраст нататък е ти какъв си. И да, ама това нещо... Като са те направили, защото това си... Ама дай ти си един окончателен, те сте родили, направили са те, в главата ти мозък няма, характер няма и ти няма да кажеш, слушайте, аз много ви обичам, моите ама работи не, точно са до тук. Това, така, това си е една дългогодишна манипулация, която много трудно се преодолява, добре, за да можеш да разсъждаваш сам. Ако имаш проблемни родители, не говори, ако имаш... Да. Е, как ще ги преодолееш, ако имаш проблемни, трябва да потърсиш помощ, някой да дойде да те измъкне, да те... Да те изведат. Да. Кога, като тук сме си говорили с психолог, че тук е срамно да кажеш, че имаш някакъв проблем или да потърсиш съвет. Все повече хора го правят и търсят, защото виждат, че им е трудно. Пропуква се това. Някакси да разсъждаваме за себе си като личност и като за нещо окончателно обречено. Не, не е така, но това си е, те си формирали начина на мислене, светогледът и тести. И за това можеш години наред да се влачиш в този мехур. В един момент обаче, ако имаш усещането, че нещо не ти е комфортно, поглеждаш отстрани, започваш да търсиш причините, ако не можеш сам ги търсиш с помощ. И факт, че може би една част от нашето озряване като хора е да погледнем с обич към родителите си и с пълното съзнание, че родителите не са икони. Родителите са същите хора, които си ти дали живот, но те са с всичките им качества и недостатъци, казваш благодаря, обичам ви и се градиш.
И градиш се, то затова ние гледахме с насмешка навсякъде другаде, където на 18, на 16 или на това вече те гледат като самостоятелна личност, даже нали, лафовете от типа в еди коя си страна, даже още на 16 им каза, имаш си багажа, като станеш на 16 и си гледаш. Това пък за мен е много крайно. Не, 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 въпросът е, че можеш да го направиш, ти винаги си там, винаги си помагаш, но ако в крайна сметка ти не излетиш, в крайна сметка ще го държиш написано ЕЦ там до тебе и ще чакаш да дойде някоя чума, която да му каже, стига си живя с майка ти. Аз мисля, че вие мъжете не искате да се откажете от тая връзка и не е само въпроса в това какви са майките ви, ние и така нататък. Мисля, че е много силна тая връзка и наистина ние я носим цял живот. Обаче... Така, мусака никой не може да прави. Да. Разбира се. И така да ми глади тениските, да ми подрежда гардероб. Според мен идеалният вариант е да можеш да взимаш самостоятелни решения, да ги отстояваш, разбира се, да. И съответно пък от другата страна да те подкрепят, независимо, че не са съгласни с твоето решение, но да уважават избора ти и да ти кажат... Окей, мен това не ми харесва. Примерно, моята майка цял живот казваше, мен не ми харесва, че ходиш с коса до раменете, обаче, щом това е твой избор, нищо не мога да направя. Ей, да, тя да, не, да, че да. Можеш да направи нещо. Аз и двамата ви виждам, че се развивате точно както сте си поискали. За Кирато знам какъв бунтар е, за Тодор знам отново млад колко неща е работил, вървял, пробвал и така нататък. И сега сядаме ние с двата капацитета и обсъждаме драмата, нали? Мрън, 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 тя е виновна, мрън, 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 тя не ни е пуснала. Казвам, ако съм виждал и такива примери. Ако ти това го направиш, аз повече не съм ти майка. Това са много страшни неща. Това са стари тела. Аз това и казах, колко си мечта да може в Държавен вестник да кажа три пъти ти не си ми майка и ти да спреш да бъдеш майка. Ти пак ще се върнеш. Викам, да, да, той. Мисля, че всеки тинейджър рано или късно е минавал през мисълта, аз сигурно съм осиновен. Ма редовно. Аз си викам, аз 100% съм осиновен някъде, където приедно родители, които да ме подкрепят за всякакви глупости. Да живее в замък или нещо и в един момент и тя вика, да, да. А те в какво не са те подкрепили? Не, глупости. Че просто не се сещам. Не, това са от тези моменти, в които се изпитваш яд от типа на, как да кажа, когато баща ти каже не бъркай в контакта, защото ще отрепе тока и аз си казвам, той ще ми каже, сигурно нещо друго ще стане. Мисля, че ролята на бащата е изключително важна. Естествено. В това какво отношение имаш към майка си. Не е работата само на самата майка, но за да се превърнеш ти в отделно същество, мъж или жена, което наистина да има уважението, здравото отношение и да спрем с прънкането и с претенциите, ролята на бащата е изключително важна, за да видиш как той се държи с майка ти, колко я уважава, как се грижи, какво отношение има, доколко се вслушва в нейната позиция и доколко самия той не е седнал да мрънка по стар манер, наследен му от вкъщи, ама ти това не си направила или... Знаеш, какво се сетих сега точно това, като го кажеш, точно се замислих, защото като имаш такъв пример, приема от баща, нали, тези отношения, и всъщност ти подсъзнателно се отнасяш по същия начин към жените. Нали? Смисъл, доверието, въобще е абсолютно всичко, да не ги изборявам. И в един момент, когато знаеш, че това, че ти си почти точно копия на отношението на баща ти към майката и виждаш отстрани приятели, случайни хора, в заведения, в ресторант, виждаш всъщност колко прецакани семейства има. В смисъл, идеята... както имахме си, говорихме по темата и за външния вид, нали, да си сложа гърди, да си сложа устни, за да не го излагам. Да го питам какво искаш. В смисъл, то прибира се нещо, което явно е, цял ден се е занимавало с атомни реактори, толкова изморен, нали, психически, че той ако няма на масата, нали, чинията, ракията, салатата, ако не звънне по телефона, така ние с моята вечеряме, ако искаш ела, или някакво такова отношение, си викаш, явно има много семейства прецакани. Остатъка от този модел, нали, който, нали, най-синтезирано влиза в фразата тате носи, мама меси. Тоест, тати е навън, той изкарва приходите, носи, обаче мама за сметка на това седи вкъщи и върти къщата. Дайте да върнем лентата в българската история. Цял ден не е сгоблен. Конкретно в българската история, кога мама не е и носила и месила едновременно. Аз не вярвам на децата все пак. Въртяла е цялата къща и изхранвала, когато случайно не си отрепал животно някъде. То да гледаш 7 деца, според мен е почивка, нали? Толкова забавно. Можеш да сготвиш от нищо нещо, да се погрижиш, да осигуриш целият този бит и също така изключително важното, ако един от двамата родители присъства по-рядко вкъщи,
всъщност другия оставя най-големия отпечатък във възпитанието. А възпитанието не е да ти смени гащите си. В този ред на мисли, аз се сещам най-много за баба ми. Смяната на гащите ли? Ох, аз много се разнежих и се сетих за... Но баща ми за това, че някакси винаги ми се е струвало абсурд това да не се случва, ама задължително винаги. А това, че той носеше постоянно цветя на майка ми, без значение дали ги е купил, дали ги е откъснал от някаква градинка или откраднал, там, където... Откраднал, се казва. Еме, нещо, от тези блок бяха посадили люляци, рози, някакви неща. И това винаги тогава, защото нямаше толкова, около 8 март нашата детска стая с сестра ми беше някаква база, в която той зад пердето криеше цветята, които и беше купил, за да ги има тя на сутринта. И всъщност аз това съм запомнила и го прилагам и спрямо мои любими хора в момента, от всякакъв пол. Усещането за празник, за изненада и за отношение. Не да го маркираш по някое време, не сутринта се изнижиш пиеки кафето и след обяд да цъфнеш с нещо в целофан. Усещането за това, че ти също си се вълнувал, че този човек има празник и искаш да му го измислиш, да го създадеш. Ама чакай, то е смисъл някакво празник. Супер нежно. Празниците и всички такива поводи, ние им предаваме смисъла. Те точно, са просто една дата, дали ще 25, 26, 1. И цялата понеже той имаше някакво страшно романтично отношение към нея, примесено с такъв потресащ хумор, че аз съм умирала да се хиля. И така че това ми е останало. Да, реплики от типа на... И вкъщи го имахме, нали, че... Има ми жено доктор Здравкова. Скъпите парфюми са... Аз съм мислила, ти да си мислила. Имаше вкъщи, нали, скъпите парфюми са в малки опаковки, най-отровните също. А, да! Това беше... Силните отрови също. Това беше любимия лъв на майка ми, защото и тя беше дребна на ръст. Да. Да, но винаги се добавяш. Не само за парточно. Та, така че, да, това са неща, но лошото... И с недостатъците, да не си някакъв критичен, намилащ тапанар, ами точно да се шегуваш и с недостатъците на човека от среща. При очи тя е малко по-горделива, честолюбива и така, тя не. Това е жадски смешно. Смешно е. Защото той с любов не си някакъв... претенциозен човек, който... Не, това казвам, че пак се върна на това, на това, което виждаме от родителите и отношението. В смисъл, че ако видиш, че те правят всичко заедно, да, и нищо не е било разделено, като кажи на майка ти това, нали, женска работа, или кажи на баща ти това, мъжка работа. Не ме занимава и мене. Не ме занимава и мене, да, това е женска работа. Сега що приедно ще трябва да чиста килим или да пусна прахосмокачка. И ти го виждаш това нещо и някакси за тебе е нормално, но виждаш колко и във форуми сме гледали, и в разговори, такива от типа на хайде сега нарежи, ние ще си каем нещо. В смисъл, какво ще си каеш, толкова важно? В смисъл, група физици са събрали на ракия или не мога да разбера. И те отношения ме не правят. Това деца разделят... И ние там, ние си, по-женски си говорим, по-мъжки си говорим и ти в един момент си викаш... И аз започвам и сядам и си казвам, добре, какви бяха женските теми. Дай да видим в списъка, нали, какво се говори. Женско, и нали, мога ли аз като жените? Ми обикновено жените се говорят за мъже, а мъжете за жени. Да точно. Не. Но по различен начин. Това, което ми е харесало с моите родители, е това, че те винаги са имали страшно много приятели от безумно много десетилетия. И всичките тези хора, аз съм ги слушала. Направи ми впечатление сина ми, какво ми изтърси наскоро. Беше ме заподозрял в някаква долна снобария, което не е далеч от истината, но не е спрямо иерархията в професионален план. Но беше казал, защо винаги, когато ми разказваш за някого, ми обясняваш той с какво се занимава, какво е направил и така нататък. И защо всъщност всичките ти приятели са някакви хора, които нещо са постигнали. И аз му казах, ми всъщност една голяма част от приятелите ми не са по някакви административни професионални стълбици високи, но самите те като личности, може би това ме е дърпало, защото съм го виждала от приятелите на родителите ми, не е важно какъв пост заемаш, а какво си направил като личност от себе си. Знаеш много неща, можеш много неща, имаш любими сфери на развитие, било те творчески в повечето случаи или пък не. И аз това съм научила. Трябва да си намериш нещо или повече посоки, в които да се влюбиш и смисъл е да ги правиш по най-готиния начин, с много любов, с много ентусиазъм, да ти харесва, да ти е вълнуващо.
И всъщност заради това накрая се оказа, че съм заобиколена с някакви хора, които много си обичат заниманията и правят нещо. Това е чудесно, защото иначе ако не са такива, това са ни, се превръщат в ни вечно мрънкащи хора, недоволни от всичко, а всъщност са най-много недоволни от себе си. Да, и не го разбирам това на заплата и от 9 до 5. Винаги има в какво друго, ако не ти е работата, да се влюбиш, да се развиваш, да го можеш, да се кефиш, да си ти. Еми да, ама то такива хора, смисъл, ако имаш желание да го правиш, то си личи. Смисъл, личи си по всичко, ако си оф, нали, какво правиш оф на работа съм, или нищо на работа съм, то е ясно, че можеш да правиш нещо при, но за припитание обаче можеш да правиш нещо друго, което да гориш и да вриш него и да точно е нещо. Така че това, аз познавам много приятели такива, в които като сме се събирали по разни фотографски срещи, форми и такива, ти виждаш, това са хора, които си работят нещо, но за другото им горят събота, неделя, следобед, вечерта. В смисъл, правят нещо, което на тях е интересно. Няма значение какво е, дали ще е снимане, рисуване, изработка на чаши. Важното е да правиш нещо, което ти харесва много. Може би това е свързано и с времето, което го поставихме и днес като тема. Да, това, че всеки в главата си има някаква картинка за себе си и иска да иска да направи градина, иска да пътува, иска да се развива в някаква сфера, обаче се обръщаме и поглеждаме, че сме минали отново въртележката на една работна седмица, в която отпечатъците на собствената ти личност, някакъв макар и блед ентусиазъм от живота, почти не се виждат. Аз това се сетих, между другото, за времето. Си спомних времето преди 20-30 години, когато любимото занимание беше лежиш на нещо или на някакъв хамак на една вила с едни приятели, лежиш на това нещо с една книга и просто викаш, боже, то ден няма край. И нали четеш, четеш, ставаш, пиеш, ядеш, четеш, четеш, после сядаш и ни безконечни разговори до сутринта. Да. И в един момент обаче с годините, когато гледах така по-възрастни хора тогава от мен, които казваха, о, ще дойде време, когато за нищо няма ти стига времето. Нали, ще се молиш за тези часове, в които ти си лежиш. Жал, спал и въобще. И си викаш как с годините наистина усетът ти за време коренно се променя. Точно обръщаш се и вече е вечер. Обръщаш се вече друг ден. Рожденият ти ден се едно е бил вчера. И някакви такива и в един момент времето започва да препуска. Всяка следваща година минава по-бързо. Факт да. Е. И това не случайно съм сложил и онази картина на Салвадор Дали, защото тя илюстрира точно тая идея, че времето е обтекаемо. Да. Че не е линейна величина. Това до някъде това е велика, да илюстрира теорията на Айнщайн. За относителността на времето. В един момент времето започва да се стеснява, такова все едно се компресира. Това го гледах и в един филм на един от любимите ми режисьори, Кристофър Нолан, Интерстелър, страхотен. Той да, таки е. Където виждаме, че времето може да бъде много разнообразно, като случващо се нещо. Гледай Тарковски, там ще ти е по-различно. Гледал съм. Там просто попадаш в собственото си самосъзърцание. Именно. И скачаш в едни дълбоки процеси, в които имаш уж, че не си мръднал от това блато. Или пък са минали много години, но ти все още си там. Да, същото е това. Също е един от гениалните режисьори. И всъщност той показва, че най-големите драми и всичко, което се случва, е тук. И точно тук времето пак не е линейна величина. Тоест, когато си изправен сам пред собствения си вътрешен свят, там пак можеш да сгъстиш нещата и съответно пък да ги разшириш и да ги пуснеш да тъкат във времето. Това в Соларис, например. Нещата са сложни с времето и затова си мисля, че нямаме време да се разтъкаваме. Ами, практиката е, идеята е да го използваш пълноценно, колкото и да е клише, защото от време на време сяда и се поглеждаш събота и неделя, за да си кажеш, абе, ето дойде пролета, тази зима това се случи, мислех си едни неща, аз обикновено сядам да ги мисля около август месец, когато сме в по-големите ваканции от радиото и си мисля за напред, за следващата година. Аз се опитвам да живея. В смисъл, всеки път си казвам, ще живее тук и сега, без плановете за утре. Да. Естествено, не, без връщането назад. Тук и сега това клише всъщност е готино. Не, защото... то е готино точно за това казвам, че... Ама тук и сега ти е точно пълноценното.
Защото не знаеш дали утре ще го има, миналото вече е свършило и идеята е да се събереш с идеята да направиш колкото се може повече неща днес да няма. Добре, де, това или утре, едно да е, но да е по най-якия начин, да не точно, си го замазал. Защото тук и сега не е, както сме си говорили с вас, каквото е писано. Нали? Да седя, то ми пада на главата. Пия коктейл. Ама това тук и сега, карпе дием, нали? Тя цялата фраза е по-дълга, както и да е. Всъщност наистина показва, че трябва да умееш, независимо от това, че гледаш напред-назад, нали, превърташ образно казано часовника, да можеш да изпитваш радостта на момента. Значи това е като да правиш любов. Ако мислиш напред, не можеш да оцениш момента и нямаш оргазъм. Изпитваш радостта на момента и я изживяваш по най-пълноценния начин. А не това, което сме си говорили другото, радваш се на каквато и дребна глупост да ти се случи, окей, прекрасно, обаче не правиш усилия за абсолютно нищо. Друго. Халтава работа. Аз сега, като си представя колко неща си мисля, има, вълнуват и ми се искат, и си казвам, добре, дай да взема да ги свърша, и за да може, защото не знам дали ще успеем, да взема да ги свърша до към 70 години, като стана. Да. Защото след това съм решила, че... Се пуснеш по живота. Се посвещавам, да, на други. Ами гледам майка ми, която до много дълго време работеше, като си говорим днес и за майките, и тя работеше до късна възраст, на принципа, че колкото повече, толкова по-дълго, толкова по-добре, защото е въобще ден човек. Не съхранявате, и да. В следващия момент обаче ти попадаш в един друг времеви прозорец, пенсионираш се и от много активен човек, който е помагал на много хора, като лекар, занимава се с хиляда неща и така нататък, вече не си толкова активен и какво правиш? Обаче се оказва, че можеш наистина да оцениш и да изпиташ удоволствие от това, което ти се предлага към момента. Ако си работил до 76 годишна възраст, както тя, значи ти съвсем спокойно може да седнеш, си починаш, ма тя на сега си почива, тя се обляга права, нали, няма, така, нали? И да кажеш, това беше ти едни култовата реплика. Ами много е хубаво да си пенсионер. Имаш време, аз не знам какво не е изчело, имаш време да прочетеш всичко, аз това планирам след 70, което не си прочел. Имаш време да откриеш толкова филми, интересни филми, сериали, разработки, които до момента не си предполагал, че съществуваш. Няма си време. Съществуват. Или пък не са били по твое време толкова. И просто поглеждаш под друг филтър света и отново обаче това ти е рефлекса и навика, жаждата да научиш. Ама не трябва да го отлагаш във времето, това си мисля, защото ако си чакаш, нали, само един път да стане еди кво си, оттам нататък ще настане такъв живот, ами то след това вече ментално мога да не си подготвен за него. И това като се смеехме някъде, имаше, точно гледахме всяка година този Бил Гейтс, мисля, че беше, показваше някакви интересни книги, които е прочел. И аз викам, ето виж, сега трябва да фане да четеш, нали, човек да седне да чете книги. Лафа беше, ма той е милиардер, не мисли за пари. Аз викам, даре, ма той човек. Ти си изгубил навика и потребността да четеш, знаеш кога. Хората сигурно, нали, не седат само, нали, ходят благотворителни кампании, дават интервюта, пишат книги, рисуват, не знам, 100 хиляди неща. В един момент да кажеш, мани го, той има пари, нали, демек нищо не прави, само седи, чете, някой му носи изготвено пари. Пиле, да. Точно навика и потребността да четеш, винаги ще намериш. Винаги ми е било много смешно и такова някакво тъжничко, когато някой каже, парите не са важни. Казвам, гледай какво лицемерие. Всъщност парите са изключително важни, обаче са изключително важни да ги имаш до такава степен, че да не ги мислиш. Те затова са важни. Няма такъв. Защото живеем в монетарно общество, няма как да си разменяме пшеница срещу авокадо, поне не сме в този географски... Те са важни до толкова, доколкото ги използваш като средство, нали, за всички тези неща, които си говорихме. Ако искаш да правиш пари само заради самата цел да имаш пари, тогава се губи... Имам предвид, че са важни, да ги имаш в такова количество, че да те освободят от мисълта за битовизмите, да те освободят от мисълта за оцеляването. Ема според мен е вижда много, много относително, защото... Аз през три сутрини си мисля какво ще правя, ако имам страшно пари, ще идвам ли при вас. Къде ще ходиш? Но идеята е, че... Ще умреш от скук. Не, не прави ми се нещо. Като правиш, като ги имаш до някаква степен, поне аз разсъждам така, ти приедно ги имаш за битовизмите, както казваш.
но идва следващото стъпало, в който няма да мислиш за битовизм, ще мислиш за други неща. Прино да си купиш някакви неща, които на теб ти се занимават, или хобито ти ги иска. Ма, дори там по тази пирамида вариант... под слон, храна, да, да, да. Образование. Не мога понасам. Нищо няма масло, а мога да не го четеш целия само пирамида. Отвратителен да мой. И му е тъпа пирамидата. Първо, тя трябва да е първо ядене, секс, кинти. А да е обърната във формата на отроба. Да, тя, майката е виновна. Майката е виновна. И това казвам, че в първи момент ти трябва пари, нали, за битови неща да не ги мислиш. Казваш, си ем си ядене, ем малко луканка, малко хляб. Не бе, не ги изброявай, знам, че са ти важни. Не, държа да кажа за луканката. Нали те ли са важни, обаче той сега ще каже кое му е важно да има, за да не е така. Защото винаги като казват маслоица. И не можеш да кажеш, защото след два дни ги изхвърляш, ти продукти. Прино да си купиш там, в моят случай, нов апарат. Обаче, според мен, ако ги имам те пари, не ги мисля, ще дойде, някакси ще се почувствам по-човеколюбив, прино, ще искам да имам пари, за да помагам на хората, прино, да им давам, да им строя, да ги храня. Аз това съм си мислила, може казвам. Би, ако имам толкова, че да не ги мислиш, се развихря в някакви такива дейности, които са свързани не само, примерно, с благотворителните акции, които правим с вас за правене на дечица и да са здрави, ами им ще се развихре повече в посока образование, някакви центрове насякъде по възможност безплатни, така че да може да човек да отиде там, както обичам да казвам в нашата кампания, нали, да няма само дечица, да не са прости по възможност. Да. И така, е това. Точно, и ще се развихриш. Да. И освен това, толкова места и толкова хора има, с които един билет, може би, те спира да се срещнеш. Ови, да. И за това човек си намира утешение в разни баналности. От типа, че на най-вълнуващите пътешествия са пътешествията на ума, нали, като нямаш пари за билет. И отиш за риба, приема, и си казваш, аз съм в Сорбоната, докато ловиш паламут. Или пък другото, че на интелигентния човек никога не му е скучно. И съответно, факт, когато те попитат скучно ли ти е, ти се чудиш да отговориш ли честно, че си отекчен, може би защото нещо, което е се случва, или пък хора, с които общуваш, са ти втръснали до смърт и знаеш какъв е следващия ход. Или да кажеш абсурд, но мен никога не може да ми е скучно. Не съм сам в главата. Това просто да разбереш... Не, какво да разбереш? Това е като, като покрай нишката с темата за майката. Когато съм я питала, майка ми, скучно ли ти е, чувстваш ли се сама? О, не, нали знаеш, че на мен никога не ми е скучно. И от време на време си казвам, че може би това е и отговор на въпроса, чувстваш ли се самотен, който обаче е много по-сериозен, защото ние порастваме, ставаме заети хора и няма толкова време да обръщаме внимание на родителите си. Техните приятели също остаряват, родителите ни си отиват един по един и малко или много остават много по-сами в ежедневието, отколкото са били някога. Обаче това е и майката до последно. Тя никога няма ти каже, че се чувства самотна, защото няма те държи на въже. Ти трябва да си свободен да си гледаш живота и затова отговор е не, на мен никога не ми е скучно. Аз винаги имам какво да правя. Да, но особено пак, нали, като се върнем на тая нишка, човек винаги, независимо колко е интелигентен, колко такива занимания може да си намери, да чете книги, да се образова и така нататък. Ние сме така създадени, че ние имаме нужда от човешки контакт. Особено пък ако е с най-близките, ако си родител и децата те игнорират, да речем. Естествено, че се чувстваш самотно, както и обратното. Да. Така че... Аз не се чувствам. Не, смисъл, винаги можеш да намериш, както майка ти каза правилно. Някакси, според мен, ако имаш малко така мозъчни клетки в главата, най-тъпото нещо е да кажеш, нали, това ми скучно ми е. Ми смисъл, около мен имаш книги, филми, интернет, хора, звъниш. Да, някакси, не, аз го казвам това от гледна точка на майка ти. Ти не си ли даваш сметка, че на нея е... празник всеки път, като дойде. Да. За кого прави тази тенджера с кюфтета всеки път, като дойде? Що знае, че а, само кюфтета да бяха в неговия случай. Не, също така и в различните етапи от възрастта, когато си родител, винаги си намираш някаква мисия. Когато децата са ти по-малки, си насочваш усилията в една посока. Когато тръгват да си поемат пътя, се опитваш да им дадеш гръб по всякакъв начин. Когато твоите деца имат свои деца в момента, аз съм влюбена в това, че Христо си говори с майка ми часове наред за каквото се сетиш, имат някаква силна връзка. Тоест, виждам как тя вече си има и друга мисия. Нали, с племенника ми вълнува се как се чувства, те си споделят с нея, държат на нея. Тоест, усещаш, че някой друг има потребност от теб в момента и много се радваш, че е видял
смислен човек в теб. Ти не си му просто баба, ти си личност, която за тях е интересна, има на какво да ги научи. Освен това, със всеки нали, близък човек, роднина, може да си говориш по различен начин. Така, например, аз със следям не можех да си говоря за гаджетата ми съвсем свободно, докато с майка ми не чак толкова. Да. Не се получаваш. Тя аз много съм се опитвала да я провокирам моите с всякакви свински въпроси. И викам, хайде, дали си лекар са, какво толкова? Тя, мама, те, ако се обичат, нали, ще правят каквото искат и толкова. Ема тя от позицията на майка, лекар е по друг начин. Виж, ако е с леля ти, нали, ще е по-свободно, както и с моята, нали? Да, леля ми е такъв, мърлиш и няма много. С нея си пушек тайно, като бях ученик. Да, също. Да. Цигари, да. Абсолютно, ще е по друг начин. Защото, нали, ти едното го имаш като някакъв, като тя ми беше приятел. Приятел, да. Но и за това гледаш, аз това казвам, винаги като гледаш, нали, през поколения бабите, как си гледат внуците и викам, мачак сега, нали, там може всичко, няма как да кажа, забележки, готви се каквото се поиска, нали, при мен го нямаш, така, така. Така че... Абе, любовта е всичко. Това са го изпяли Битлз, нали, обаче както някой правилно беше отбелязал, по времето, когато са изпяли тая песен, нали, All We Need Is Love, да, вече са били милионери, така че... Да. По друг начин пееш за любовта, когато си милионер. Като си говорим за любов, се сещам и за още една важна тема, която според мен би трябвало да отбележим. Минахме през седмицата, да. Ами, секс е проявлението на любовта. По-скъпа секс, отколкото никакъв ли? Да, за съжаление се оказа, че... Това беше това... по радиото. Да. Ама наистина е по-хубаво да има къвто и да е секс, според мен. Това е като с четенето, за да не губиш тренинг, да не губиш интерес, желание. Не, то просто то ти е нужда, която искаш, смисъл, вместо да направиш нещо, дори да е скапано, по-добре какво да седа и да си налагам, примерно, студени чършафи на слабините. Не, не при това снижение. Да си слагам студени чършафи на слабините по Дънов и да чета книга. Така е. Достоевски велик автор ли е? Велики. Е, да, ма моля, четеш всеки ден Достоевски. Нали, някой път ти се иска да минеш някой по-евтино криминален. Мислих си, че някой цитат ще каже, а той направи така. Даже се сетих и кой да четеш, но да не го казва. Една така наша писателка. Посредствена. Не, аз просто... Той не говори за книги. Да, точно. Защото чакай да чуя някой цитат, който съм пропуснал от Достоевски. Любов, любов, но от време на време ти си иска да минеш нещо. Нещо. То не може само шедьоври. Да. Да. Не, за качество си говорим тук, сега не за смяна. Аз не знам защо винаги по радиото поставяме някакви тягостни теми на тема секс и недоимък в това отношение. Вместо, примерно, да питаме някакви такива по... да задаваме по-жизнеутвърждаващи, по-ентусиазирани въпроси. Ние винаги тръгваме от позицията, че на всички нещо им е втръснало или нещо им липсва, а пък може да е точно обратното. Никога не сме коментирали, например, една друга особеност. Коя? Която е, че има хора, които колкото повече правят секс, толкова повече им се прави. На всички хора е така. То не е като... И то дори чисто физиологично, примерно при жената, аз така си го представям и така и го при знам мъжете, така. От себе си. Жената, не е въпроса колко се изтощаваш, каква е разликата в нашите, вашите оргазми, капацитета или всичко останало, но това ти е дори на физиологична основа. Теб са ти възбудени нервите, нервни окончания, усещания, емоция и така нататък. И това не е просто да отбием номера. Ето, тук имахме тази седмица един оргазъм. Ти, както се казва, превърташ играта и в някакъв момент стигаш до нови висини, до все по-високо качество. Колкото повече секс правиш, толкова повече тялото ти се стимулира да произвежда повече полови хормони. Факт е доказано. Ема не, ти това сте едно да влезеш. Успокои, мачо. Влезеш в манастир, и като загърбиш въпросните плъцки, нали, желания, естествено, че в един момент не им обръщаш внимание. Докато ако почнеш да правиш, прино, дали ще с нов партньор, дали ще приоткриеш нещо с стари и така нататък. И то в един момент наистина тялото свика. Това не е като да едеш прино шоколад, нали, 1, 2, 3, 5 и става ти тежко, спираш. Тук идеята, че всеки път си иска и повече, и повече, и става все по-хубаво и по-хубаво. Точно, нали, тук не говорим да правим посредством. И всичко това в един ден. Да. Но пък шоколада и секс е ли? Не, шоколад го зарежи. Секса сега, смисъл, за разлика от жените, ние мъжете имаме някакво, как да кажа, като
таван на ден. И ми почивка, баба ти за какво е правила сладко от диви ягоди? Отиваш, хапваш сладкото, почиваш си. Защо ви е толкова важен с шоколада към секса, нали? За да даде енергия. Да, да, но все пак не сме животни и трябва, нали... Не, че не сме. Променя се качеството. Да го оцениш. Типа оргазми се променят. Да, именно. Едно са първите един-два, които са ти бе такива нормални. Съвсем друго е, когато ти е, когато имаш повече, ами някъде след петия вече ти си космос, ти си ракета, той става по-дълъг, по... Мъженски пети, не мъжки пети. Вашите не знам дали... Да, при вас. Знам трети. Си, чудесно. Аз след петия съм заспал вече. Аз след петия ще фърлям стереопор. Според вие по време на петия си. Ще фърчи стереопор, брач. Не може пет. В смисъл, аз цял ден трябва да съм в чаршафите и да съм със системи, такива физиологичен разтвор. Абе, може. Но... Това според мен е проблема според... е да. Времевия отрязък, в който се намирате. Да, да, защото в зората на тройката, която и вие сте били по-млади, сме имали теми, които са били свързани с това как да се представиш по-добре. Да, да. И сме имали такива примери от типа на да се позабавляваш сам със себе си, да направиш нещо, за да не се изложиш на третата секунда, когато тя те прегърне и те целуне. И така, пък ето сега какво се случва. Не, не, то идеята, че ти можеш прино да правиш по-дълги, нали, не е, как се казва, тип заешка работа. Тук идеята е да, в смисъл, може да са три или двама да са много дълги, прино да са, може да са на почивки, може да са... Факт. Може да са толкова дълги, говорим за оргазмите при двата пола или поне при единия, че мога сбъркаш с епилепсия. Не, то вие при вас могат да се открити парче от мозъка, доколкото знам, нали? Да, но... въпросът е да не изстреляме пълнителя бързо. Да. При нас е достатъчно да е толкова хуй, че като да паднеш на колене да се разплачеш. В смисъл такова нещо да се случи. Ти се разплакваш в момента, в който тя падне на колене, даже това ти е достатъчно. О, да, само на кой случила. Не, аз се разплаквам като направи палачинки. Нека да не говорим като чичковци, моля ви. Да, да. Еми, нормално е, сега ще си кажем, че аз ще се приварем вкъщи, до вечера ще седнем пред телевизора. Ще се върнем на темата в началото, това го познавам, та пак тази, защо е този пост. Точно. И така. И ще чакаме да ни се случи нещо позитивно, дай Боже. Ама не да чакаме, ние трябва да го предизвикаме това нещо. Нали си говорихме, че най-лошото нещо е просто да сидиш и да чакаш съдбата, Господ или Вселената да ти падне. Или да си изгубиш времето да обясняваш как от теб нищо не зависи. О, да. Няма нещо, което да не зависи. Така е. Аз като гледам Гришо, знам, че зависи от мен. Сега като му предавам мисловна енергия и знам, че ще оцелява. На мен винаги ми е много добър стимул, когато Гришо, някой каже, ми това няма как да стане или това няма да стане сега. И едно от постиженията ми, нали, като пример за зрялост е, че не се винаги ядосвам, за да направя всичко възможно да стане точно това нещо. Така е, един от признаците за личната ми зрялост е, че ако това нещо няма да стане, значи аз веднага мога да си измисля нещо друго. Ами да, точно. Да. Ето въпрос е да преглътнеш малко такова, че да прецениш дали е важно, дали е заради егото ти наистина ли има толкова смисъл, толкова голям смисъл. Да, да и да, и как да кажа, да намериш другото, ма да си кажеш на това е жалко и веднага да намериш друго. Да, или пък да седнеш там, примерно с сина ми имахме такъв един разговор и викам, добре, дай сега да го измислим как да стане, нали? Той, че възможността да не се случи е ясна. Не, няма изобщо да обсъждаме. Дай да видим как това нещо може да се случи. Да. Ама има няко... да стане по този начин, по друг начин. Аз подхода като тези по, как се казва, като една съседка. Ма има хора, на които много им върви. Бе, така седат, нищо не правят и им върви. Аз викам, да, добре. Ходи ми на работа, такова някакси виж на тях им върви. Па ние, нали, винаги се дава пример, ние поглежда близкостоящия да направи като съпоставка от типа на ти, що нямаш. Нищо не правиш. Седиш на една пейка, най-ново те нацъка едно птиче, ама това изобщо не е на щастие и на късмет, напротив. Е, просто си е лойно. Да. На кофти път си застана. Ами да приключим. Това за птичките, за егото и за пролета, за това дали настроението винаги е приповдигнато точно един ден преди превода на заплата или е по-скоро свързано с това, че времето става по-топло и самите ние излизаме от някаква летаргия. Ако има теми, които искате да обсъдим, хора, които искате да поканим, за да си говорим с тях,
доста по-дълго, отколкото по радиото. Може да ни откриете и чрез радиото, страницата ни във Facebook, Viber, групата Тройка на разсънване, а иначе, както обичайно, гледайте епизодите през YouTube канала ни, radiovitosha.com, NovaPlay, EON, Spotify и... някъде там. И на плоча след години. След години. Това е Тройка по никое време. Колко го вързахме? Не си щеш. Вече си интерес. Да. Е, супер.